снима. Той каза И аз да... здравейте, ютубъри, хора, здравейте! Това е продължението на клипа в... как се казваше? Soloplex. Както виждате, преди с вас си енчатнахме лопата, такива... Не. Както виждате, преди с вас си енчатнахме лопатата и днес и сега продължаваме да копаем. Имам на ларпа за айрон. Добре, аз тук ще копая за... кос. Аз не си седнах хомето. Ами ще пишеш, не знам какво. Бак ще напишеш. Ама аз там не вече. Хубавата такова, както виждате, показах ви легендарки, всичко, вижте ми честа, мафу. Не човек, отиди с хора, плъдме хома си го след. Събирам сам, добре. Моля, да. Някой път може да играем аз и вие, за да снимаме. Аз стоям на Плътме холм, аз съм на холм. Аз ще седна хомето. Ще си го седна при твоя чест. И хора, да знаете, че... Ой, да ми дадеш една легенда. Човек трябва да питаш кой продава тръстика. И трябва доста тръстика ми, за да си оправим къщата, човек, защо? Аз отивам да копая само 5 секунди да си оставя санда. Тук къде си оставяхме санда? Тук има... Имаш ли крафтинг? Имаше, там от края. И тук има анвил, бе, човек. Как да няма анвил? Ето ти анвил. Виж го, аз го сложих, ето ти анвил. Окей. Репаяваме вместо старт керка, старт пиксел. Ще си го направим не на старт пиксел, а на пиксел. Ето виждате. Ще го направим на Смайка. Спрейте да спамите. Чу хора, тук само спамат. Понякога може и... Ето ти един хубав меч. Да правим да... Ето ти хубав меч. За нашия чест, нали? Правя ревю, да, може. Добър ли е меча? Може сега да го енчатна още този. Ами дай меча, дай ми меча. Аз сега ще ходя да го енчатна и на това, за това взех меча. Ето ти, нали имаш левел, ето си един всички е тая мечуна. Аз това ще да правя, човек, обаче ти го взе. Нямам вече левел. Ето ти ги, ела тук да ти ги дам. Аз ще да си купая за XP. Не мога да ги взема! Мога взема. Добре, аз ще сега да купая, че ми трябват аз ще за XP. И аз така. За XP и за, разбира се, най-важното за пилони. И хора, тук като влезете, първоначално ще сте на това. Просто на ларпа, вижте, тук има айрон, кол, такъв. Да прости! Айрон, да, простоти. И после след като наползвате е тази команда. Rank up. Rank up ползвате. След това, като напишете Rank up, пишете LARP и ви излизат тези работи. Вижте, това всичко ви е отключено. После отивате на B, на C, на D. Аз съм на Rank X. И ми остават още 2 ранка и ставам ранг избягал. Значи избягал, тук се копае в затвора и ставате избягал от затвора. Като си направите ранковете. А моя приятел е на LARP. Чакайте, сега ще ви го покажа. Ето го тук, LARP. Както виждате, тук има само диамантени блокове, диамантени, лапис лазули. По-хубави ресурси от да. Много са грозни тук ресурсите, затова по-добре на LARPEX елате. На LARPEX какво има? На LARPEX какво има? Както виждате, имам готирка вече. Как се казва? Така. Тя е гот. Тия работи. Виждате. Кой левел съм бе? 22? Аз съм 20 левел. Аз преди бех 2000 и някой левел, но
както знаеш, изхарчих си го, защото ме убиха. Тук да знаете, че тук има и PvP, не е само да копаеш. Има има само Oak, Warp, Sand. Като влезете... Ще го видите. Да, ще го видите. Може да напишете Warp, няма Warp, само пишете Spawn. И да знаете, тук ще ви дрънчат пари, затова не идвайте. По-добре не им давайте, обърках се, идвайте в сервера, но не им давайте пари, не им давайте пари. Дай малко пари. Трябва ми 100 хиляди. Ти ги имаш 100 хиляди. Нямам ги, трябва ми точно 100 хиляди, моля те, плиз. Точно 1 билион, имаш още 400 хиляди, не мога. Аз тук и на мен ми трябват пари, човек, иначе шех да ти ги дам. Мони. Окей, ранка. 150 ми иска. Абе, не 150, 1,5 бъта ти иска. И 1,5 бъта ми дай. О, фети, пай, бобито. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Аз се ранкъпни. Че ме дразниш. Yeah. И повече не ти давам пари, да знаеш. Warp съм. На Warp ли си? Какво събираш на Warp? Тук има някакви клей. Да знаеш, че това не го събира. Тук къде е това не го събира. Добре, аз пак си отивам на Warp, защото ми трябва абсолютно много пари. И XP. Сега само... Сега ще кажа колко ранка ми е. Изкопавам половин инвентар и ще... Дай ми още 10 ранка и съм взет. Ще спирам това на клипа. Искам нещо да те И попитам. чак утре ще продължим купането с Soulplex. Сега ще качим клипа и Бори се ела на Warp, да кажем на хората чао. Чакай. Така. И хора, това беше всичко от мен. Дано клипа да ви е харесал. Абонирайте се за мен. Каквото искате правите, коментирайте клипа. И това беше всичко от мен. Чао!